Сезона се развива през март 2019 година. Водещ отново е Gravity. Отбор джелита бяха Илия, Макс, Зоуи, Мартин Иванов, Силвел и новият участник Тодор. Отбор Амбър, Майк, завърналата се от първи сезон Гуен, Марти Ди, новите участници Найтуинг, Джазмин, Дънкан, Зейн и Уенди. И отбор Зетан, синият Бръмбар, Аметист, Тихомир, познат още като Цар Студ Джуниор, Стас и новите участници Анджелика, Тачи и Джак. Мартин Иванов помисли Найтуинг за мацка и веднага го налази. Но когато разбра, че е мъжко, избяга надалеч. Мамата си бах. Първото им изпитание беше музикален стол. Обаче Майк дори не знаеше как да се свърже в гласовия канал. След 3 минути успя. Обаче пък той и Мартин Иванов не знаеха как да си спрат микрофоните. Отбор джелита спечелиха, а благодарение на Тихомир, отбор Зетан завършиха на второ място. Gravity избазика Марти, че отпада на именият си ден. За него в късмет имаше най-много гласове за Зейн, което го прави първия елиминиран. Преди следващата игра, Макс и Уенди си размениха отборите. Илия вдигна купон. Тачи се опита да се пробута на джелитата, но безуспешно. Gravity обяви, че победителите днес избират кой от загубилите да отпадне. Тачи се опита да подкупи Илия и Мартин Иванов да не гласуват за него, ако победят. Те все пак нямаше да го направят, защото го обичаха. Заради неактивността на джелита, Тихомир отиде при тях. По време на изпитанието, между Макс и Гуен се сътвори скандал. На Макс му се повдигна, че е в отбор с Гуен. Всички се чудиха защо той толкова мрази Гуен, докато тя не разясни. Мрази я, защото тя му е разбила сърцето. Гуен се оправда, че това е било просто игра и не бива да приема такива неща на сериозно. Все пак да напомним на зрителите, че се случи нещо подобно и между нея и Денислав в първи сезон. Но тогава тя беше в ролята на Макс, кармата никога не прощава скъпа. Изпитанието съдържаше въпроси за Gravity и отбор Зетан спечелиха. А отбор джелите изгубиха. На съвета изгониха Уенди. Илия сключи тайна сделка с Gravity. Но за да може да се осъществи, Илия трябваше да отпадне от играта. Обмисляше го. Следващото изпитание отново беше с въпроси за Gravity. Тихомир и Аметист се справиха най-добре, а след тях Макс. И тримата получиха идол. Победата на Тихомир и Аметист им даде възможност да изберат нови състави за отборите. Новия отбор джелита бяха Аметист, Илия, Мартин Иванов, Майк, Джазмин, Марти Д, Гуен, Анджелика, Дънкан и Найтуинг. Новият отбор Зетан Тихомир, Стас, Макс, Тачи, синият Бръмбар, Силвео, Джак, Зоуи и Тодор. Отбор Амбър спря да съществува. Илия още обмисляше дали да се откаже от шоуто, за да се изпълни тайната му уговорка с Gravity. В следващия епизод участниците станаха водещи. Трябваше да измислят изпитание, което да затрудни Gravity. Майк отново не разбра и Gravity отдели няколко минути, за да му обясни подробно. Първи бяха отбор Зетан. Понеже Бръмбърът не беше достатъчно активен, Gravity възложи на него задачата. Стас усети, че това ще ги доведе до загуба и се ядоса на водещия. Бръмбърът нямаше много идеи и просто попита Gravity кой е синият Бръмбър. За джелитата Майк мислеше изпитанието, като накара водещия да си покаже лицето. Gravity отказа и това ги направи победители. Еха, Майк веднъж да бъде полезен. Зетан гласуваха за Бръмбъра, но брат Алфа го спаси и премести при другия отбор. При повторното гласуване биха шута на Зоуи. Илия забеляза нещо нередно в Джазмин, но не успя да реши какво точно. Какво ли крие тя? В следващата игра само 4 взеха участие. Бръмбърът и Майк за отбор джелита и Тихомир и Макс за Зетан. Задачата им бе да напишат приказка за техния любим водещ. Но водещ беше само Gravity, та нямаха голям избор. Майк увери отбора си, че ще им донесе поредна победа, но първо поиска разяснение каква точно е играта. Когато я разбра, си плю на петите и Илия го замести. С резултат 18-16 джелита грабнаха победата. Наградата им беше да изгонят член на Зетан и те избраха Тодор. За компенсация пък Зетан имаха възможността да вземат един от джелитата при тях. Те единодушно избраха Илия. Трети обрат позволи на Илия да изгони още един член на новият си отбор и бишута на Джак. В следващия епизод Тачи грабва победата за отбор Зетан. Майк пък печели награда, понеже за първи път знаеше къде се намира. Но това не бе от значение, защото водещият раздаде имунитети на всички сериозни играчи. Джелитата се сбогуваха с Анджелика и Мартин Д. Двойна елиминация означава пореден обрат. Gravity даде възможност на джелитата да гепат член на Зетан. Мартин Иванов без да се замисли върна Илия обратно в отбора. На следващия ден самовлюбения Gravity отново даде въпроси за себе си. От отбор джелита присъстваше само Мартин Иванов и те изгубиха. Мартин се ядоса страшно много и реши да им го върне, като изгони любовта на Гуен, Дънкан. След тази елиминация се развиха и първите къвги за сезона. Макс се почувства предаден от Мартин, че не изгони Тачи, а Илия намрази Макс. Тази омраза вдъхнови Gravity да размени отборите на Илия и Тачи. В следващата битка Илия не спря да провокира Макс, но въпреки това, зетаните пак спечелиха и то благодарение на Макс. Джелитата изгониха Джазмин и Gravity обяви сливането с естествено още един обрат. Човека, който познае числото, което негово величие си е намислил, ще има възможност да реши кой друг да отпадне. Стас позна и елиминира Найтуинг.
Илия отново заприказва за сделката си с Gravity, разкривайки, че ще отстъпи финала на друг. Сливането започна с най-големия кошмар за всички. С Хана. Тя беше водеща в изпитанието, което бе въпроси за нея. Някои участници се разделиха по двойки, докато други не си им мръднаха пръста да свършат нещо. Накрая завършиха с равен резултат, но Хана обяви Мартин и Макс за победители, защото защо не. На съвета участниците изгониха Гуен. На втория ден от сливането Gravity отново пробута Хана. Раздели участниците на 3 отбора и им постави за задача да напишат филм за нея. Накрая Хана оцени творенията им и Бръмбърът и Мартин грабнаха победата. На съвета Тачи шокира всички като гласува за себе си, но все пак Аметист и Стас бяха изгонени. Тъпо. След церемонията Gravity внезапно върна Джазмин в игра без никакво обяснение. Нещо съмнително се случва тук. В следващото изпитание участниците взаимно си задаваха въпроси. Тихомир и Майк спечелиха имунитета и Макс се ядоса и обвини Майк в измама. Между двамата се сътвори скандал. Майк искаше да разбере защо Макс толкова го мрази, но скандала не стигна до никъде. На церемонията с най-много гласове отпаднаха Джазмин и Силвел, като стана ясно, че Джазмин през цялото време всъщност е била Хана. Знаеш си. Следващата игра беше за награда. Участниците трябваше да влязат в обувките на друг за 24 часа. Задачата на Майк и Макс бе да бъдат най-добри приятели за ден. Мартин трябваше да се държи като Макс, а Тачи да бъде Хана. Не бяха минали и 2 часа преди Макс да напсува Майк. Майк пък от друга страна беше мил с него. Тачи и Мартин също се справяха много добре, имитирайки Макс и Хана. Само Майк, Мартин и Тачи се справиха с задачите си и спечелиха наградата, която бе двоен глас на елиминационен съвет. Макс се вбеси, че не получи нищо и напусна шоуто, принуждавайки водещият да върне Стас на негово място. Късмет другия път. Играта за личен имунитет бе 5 въпроса за сървъра. С 4 точки Тачи и Майк спечелиха, а на съвета Бръмбърът получи най-много гласове. Точно преди да си тръгне, Илия пожела да напусне, разкривайки тайната му уговорка с Gravity. Да бъде водещ за един епизод, стига да се откаже от участието си в сезона. Това спаси Бръмбърът за момента. Gravity обаче за пореден път доказа, че е задник, като разкри гласовете и обяви, че още един ще бъде елиминиран. При второто гласуване изгонен беше Тачи. Имунитета му явно е бил само за първото гласуване. Късмет другия път. Останаха само 5, а водещ на следващата игра беше Илия. Тя бе разделена на 4 части. Първа част въпроси за край реката. Там Стас получи най-много точки. Втора част да разкажат сюжета на Отвъд оградата. Мартин веднага преписа от интернет, но обърка отвъд оградата с островът на летния лагер. Мамата се ебах. Точка този път взе само Стас. Трета част да пращат най-различни неща за Gravity Falls. Там точки взеха само Стас и Мартин. Четвърта част приказка за Gravity и Фанджели. Там Стас и Студ си изравниха точките и Илия направи бонус изпитание само за тях. А то бе въпроси за него и Gravity. На него Стас получи повече точки и спечели имунитета. На съвета Gravity показа всички гласове. Майк и Студ бяха наравно и участниците гласуваха повторно. При второто гласуване Майк отпадна. Останаха само 4, а Gravity им стъжни и живота, като съобщи, че следващия път елиминираните ще гласуват. Дойде момента. Елиминираните вече гласуваха и най-много гласове имаше за Тихомир. Късмет другия път. Gravity му оправи настроението, като му даде възможност да повлече някой със себе си. Тихомир избра Стас. Не е честно! Двамата бяха готови да си тръгнат, но водещият ги спря и ги зарадва с новината, че днес няма да има елиминации. И все пак Тихомир си спечели враг с това свое решение. Следващата игра бе въпроси за сезона. Стас получи най-много точки и спечели имунитета. На съвета по някаква причина всички гласуваха за Бръмбъра. За жалост този път нямаше обрат, който да го спаси, и той си тръгна. Сериозно ли, Стас? Гласува за Бръмбърът, след като Тихомир се опита да те изгони. Разочароващо, приятелю. Аз съм Стас. И дойде ред за финала. Цветомир и Куп елиминирани даваха най-различни изпитания на топ 3. Накрая Тихомир събра най-много точки и стана победител в сезон 4.